вече е Петър Янков, синоптик, на когато разчитаме, за да научим какво време ни очаква в началото на новата година. Здравейте, честита нова година, здрава и спокойна да е тя. На вас също честита. Дано не се изложим дългосрочните прогнози, надявам се. Затова винаги, когато говорим за дългосрочна прогноза, правим условността, че тя е дългосрочна и може да се промени в последния момент. Но ако погледнем през призмата на близките дни, какво ни чака? Предстоят валежи. Топлото време свършва на 7 януари. Днес ще привали слабо в Кюстендил, Софийско, но съвсем слаби валежи от дъжд. Западна България в планините, мокър сняг, нова снежна покривка около 2-3 см. Но от 7 започва една чувствителна промяна на времето. Заедно с захлаждане, валежите, които се очакват на 7 януари, ще преминат на 8 и 9 в сняг. Така че, както с понижението на температурите в населените места, на 8 температурите ще достигат между 1 и 5 градуса, ще се образува и трайна снежна покривка. В рамките на 2-3 дни ще се задържи, но в Северна България се очаква снежна покривка до 5-10 см в южните райони. От 3 до 5, съвсем нетрайна и съвсем за кратко, снегът ще докосне и нашето Черноморско крайбрежие, след което следват няколко студени дни и от 12 ще бъдем отново в плен на зимните мъгли и слънце по планините. Така че до 18, от 12 до 18 се очаква едно слабо затопляне и мъглите у нас ще бъдат често явление. Тоест, трябва да бъдем внимателни и когато говорим за шофиране в тези дни, в този интервал. Абсолютно, от време. При тези обстановки пътните настилки са влажни. Индикатора на колите за температурата показва много точно и шофьорите трябва да бъдат внимателни при показания на термометрите около 4 и под 4 градуса. Тогава започват тези замръзвания и поледици по пътните настилки. Господин Янко, връщам ви на онези дни от 7 януари, когато чувствително времето ще се промени. Очаква се снежна покривка, снеговалежи. Допускате ли такива природни бедствия, като това, което наблюдавахме в края на изминалата година? Онази снежна покривка, която предизвика сериозни проблеми, блокиране на населени места, прекъсване на електрозахранване. Прогнозира ли се някакво такова снежно бедствие? Въпреки че в метеорологията има едно типизиране на процесите, те са и много различни. Така че за сега в тази обстановка, която предстои и очакваме с снеговалежи, не се очакват такива опасни явления, които да застрашат цялостно обществения живот. Разбира се, ще има сняг по старопланинските проходи в рамките на 20-30 см нов сняг, който ще затрудни пътната обстановка, но толкова силни ветрове с такива поражения по електрозахранването не се очакват. Все пак тази обстановка, която премина, беше изключителна. Събраха се много накуп опасни метеорологични явления с силни ветрове, които нанесоха сериозни щети на нашия обществен живот. Добре, т.е. за сега ни успокоявате, че няма такава картина, която да подсказва за някакви такива бедствия. Пак казваме условно към днешна дата, защото гледаме към дългосрочната прогноза. Знаем и винаги казват синоптиците, времето е динамично и може да изпадне в такъв етап, в който пък да бъдем изненадани. Искам така да предупредя зрителите, че след тази динамична обстановка, първото 10-дневие, на януари месец. След това следват и топли дни. Не случайно... Колко топли, колко топли, господин Янков? Защото видяхме последните дни градуси, които достигаха до 15 плюс.
Ами, съвсем дългосрочно, някъде около 19-20 януари, температурите в населените места ще се повишат отново и ще достигат между 12 и 18 градуса приблизително, средно. Така че ще се затопли чувствително и снежната покривка по планините за любителите на белите спортове ще се топи бързо. Но се надяваме на нови снеговалежи. Очертават се някъде между 22 и 23 и в края на месеца от 28 до 29-30 януари. Правите ли още по-дългосрочна прогноза и можем ли да стъпим сега в този разговор на данни, които прогнозират 24-та година? В края на миналата година, 23-та, направихме обзор, в който говорихме за климатичните промени и как 23-та е най-топлата година. За някои това беше изненада, за други, като вас експерти, беше абсолютно обяснимо и това се разказа в нашия ефир. Каква ще бъде 24-та? Ние се намираме в един процес на климатично затопляне. Този процес започва приблизително от 1850 година. По данни от климатичните центрове, тези процеси на затопляне продължават обикновено около 200-300 години. Така че в момента се намираме, може да се каже, в апогея на това затопляне по метеорологични причини и геопричини. Нали? Изключвам човешката дейност. Така че не, може да се каже и няма нищо чудно 23-та да е със средни температури една от годините с най-високи температури. Сега ние се намираме в този апогей на това, този процес на затопляне. Динамичните модели, макроциркулационните процеси, които се пускат в световните метеорологични центрове, протича информация, че следва едно постепенно захлаждане през следващите 150 години. Така че процесите са обратими, но тези свръхдългосрочни прогнози имат научна цел. Те нямат така стопанска значимост. Стопанска значимост имат прогнозите максимум до 5-7 дни, които имат по-голяма достоверност и на които се разчита за планиране на нашата дейност. Благодаря ви много, господин Янков. Да си подготвим отново по-дебелите дрехи от 7 януари нататък. Ще държим връзка с вас при промяна, разбира се, на всички прогнози, защото, а пак казвам, дългосрочната прогноза, която направихме с вас, отива до края на месец януари. До тогава обаче има доста време, в което нещата могат да се променят. Още веднъж здрава година да имате. Синоптикът Петър Янков на живо в твоя ден.